Тръмп бил избраният от Исус за своето връщане на земята. Американски военни командири използват библейска риторика от типа на края на дните, за да оправдаят американската намеса в Иран. Това стана ясно от близо 200 анонимни сигнала, подадени към Фондацията за военна религиозна свобода в САЩ. Всичко започна с атаките, с които всички ние се събудихме в събота сутрин тук в Щатите. С Израел и САЩ, които атакуваха Иран. Страна, която не беше ни провокирала повече, отколкото Мики Маус би ни провокирал. По-късно, същия ден и след това през цялата неделя започнахме да получаваме обаждания от хора, които казваха, че техни началници са им говорили по начин, който изглеждал много радостен, възбуден, еуфоричен от факта, че тази атака дава началото на края на света, както се говори в книгата Откровението на Свети Йоан за битката при Армагедон. Тръмп бил избраният от Исус за своето връщане на земята. We pray for your continued blessing and favor to rest upon him. В първите около 48 часа получихме приблизително 110 оплаквания от 30 различни бази. Съобщихме за случващото се в понеделник и след това, разбира се, случаят стана вайрал. Към този момент имаме над 200 оплаквания от 50 бази. Ние осигуряваме на нашите клиенти пълна анонимност. Представете ли си, всичко това се случва в съответствие с неговото конкретно тълкуване на книгата Откровение. Но това идва от вашия военен командир. Той не е вашият мениджър на смяна в Макдоналдс. Този човек контролира живота ви изцяло. Така че ние предоставяме място, което е безопасно за военнослужещите да регистрират своите оплаквания и притеснения без страх от репресии, наказания или отмъщение. А ако има едно нещо, с което Тръмп и министъра на отбраната Хексет са добре известни, то е много сериозното отмъщение. Все още не мога да навляза в детайли, темата е много чувствителна. А какво казват те? Има ли проверки по случая? Интересното е, че големите медии тук веднага в понеделник поискаха изявление от Пентагона, а оттам отговаряха, че ще има изявление същия ден. Същия ден, следващия ден, на следващия ден и още нищо не са обяснили. Звучи налудничево, че командири от американската армия представят войната с Иран като част от библейско пророчество. И ако се върнем към този Армагедон, за който те намекват, как точно свързват това с Тръмп? Това се е случвало отново и отново с евангелисти в тази страна. Фундаменталисти, които влизат в овалния кабинет, поставят ръцете си върху него. Има много хора в фундаменталистката християнска общност, които също казват: това очевидно е знак. Тръмп